Дами и господа, позволете ми да ви представя един очарователен и невероятен корнетист, същевременно класик и народен музикант. Делчо Митев и виртуозния акордеонист Петър Ралчев покорил публиката в Америка и Канада. Двамата един чудесен тандем с оркестър Тракийци. И преди да чуем тяхната копаница, едно пожелание за Коледа към телевизионните зрители от Делчо Митев. На всички наши зрители и почитатели с пожелания за весели и щастливи коледни и новогодишни празници. Да бъдат винаги с нас. Благодаря.